Правила за всеки ден. Ставайте рано и започвайте деня си с молитва, изречена с преданост и благодарност към Бога. Винаги завършвайте молитвата с прекръстване. Отделете 5-10 минути за гимнастика, аеробикс, танц с ритмична, динамична, с хубав текст музика, за да тонизирате тялото си за деня. Изпийте половин-една чаша гореща вода, подсладена с мед и лимон. При всяко хранене благодарете на Бога и помолете за освещаване на храната. След това прекръстете масата и себе си. Задължително включете в храната си зърна, слънчогледови, овесени ядки, сусам, орехи, царевица, ябълки, плодове. Завършвайте деня с слушане на църковна музика и с равносметка на постигнатото. Ако сте направили грешки, наранили някого, пропуснали задължение, изработете план как да поправите нещата. Ако грешките са повече от добрините, значи сте в дълг. Ако добрините превишават, значи сте изработили някакъв кредит. Слушането на църковна музика има магичен ефект. Тя успокоява, лекува, предпазва, освещава. Добре е всеки ден в дома ви да звучи църковна музика, макар и за малко. Тези простички неща се знаех от нашите предци, но съвременното поколение ги е забравило и затова цари такъв хаос наоколо. Най-хубав ефект има неделната литургия, която слушате сега.